смъртта си, Господа, и от Теб освободени ще носим светлина. Ето Ти си с нас, чак до края на света. Ти си вечния Отец, възкръсналият Цар. Остана празен гробът на смъртта си, Господа, и от Теб освободени ще носим светлина. Ето Ти си с нас, чак до края на света. Идваме пред Тебе с песена хвала. Благодарим за свободата, за любовта и милостта. Живота си предаде в жертва за света. И днес с Ти дарявам своята обич без света. Идваме пред Тебе с песена хвала. Благодарим за свободата, за любовта и милостта. Живота си предаде в жертва за света. И днес с Ти дарявам своята обич песента. Ти си вечния Отец, възкръсналият Цар. Остана празен гробът на смъртта си, Господа, и от Теб освободени ще носим светлина. Ето Ти си с нас, чак до края на света. Ти си вечния Отец, възкръсналият Цар. Остана празен гробът на смъртта си, Господа, и от Теб освободени ще носим светлина. Ето Ти си с нас, чак до края на света. Ето Ти си с нас, чак до края на света. Добър вечер и добре дошли! Благодарим на всеки един, който е тук. Имаме гости от Стара Загора, имаме гости от Плоска могила, имаме от нашето село. Благодарим на Бога за това. Нашите гости се обадиха и казали, че малко ще закъснеят. Обаче, днес докато се молих, нещо в главата ми имаше един въпрос. Защо тази вечер се събираме тук? Защо, брати и сестри, сме тук тази вечер? Нека всеки един да се зададе този въпрос. Защо тази вечер е тук? В Матея 9 глава се разказва за една жена, която беше болна от кръвотечение. 12 години тази жена беше болна от кръвотечение. Обаче, когато разбра, че Исус идва, какво направи? Навря се между тълпата, между хората, които бяха обградили Исус. Влезна между тях, буташе се. Чакайте да мина. Искам да ида до там. Искам да отида до там. И отиде до Исус. И какво стана тогава? Допря се до дрехата му. Допря се до дрехата на Исус. И беше изцелена. Искам да се замислите върху това. Тази жена имаше една конкретна цел. И това беше да достигне до Исуса. Тази вечер, брати и сестри, аз вярвам, че всички сме събрани заради едно нещо. И това е заради Господа Исуса Христа.
Затова, брати и сестри, докато чакаме гостите да дойдат, нека ние да хвалиме Бога, да се покланяме и да търсиме лицето Му. Айде всички да се изправиме. Молбата ми е, ако някой не знае песента, нека да пее със сърцето си. Нека да хвали Господа по начина, по който иска и да говори с Господ. Защото това е момента, в който трябва да говорите с Господ. Това е момента, в който трябва да хвалите Господа. Затова нека да хвалим Господа всеки по своя си начин. Татко Небесен, Ти си Бог на славата. Господи Исусе, тази вечер сме дошли тук заради Тебе. Татко Небесен, ако някой е дошъл за нещо друго, моля Те, Татко, в името на Исуса, нека това желание да се отиде. Нека всеки един, който е тук, Татко, да бъде заради Тебе и заради Твоето присъствие, Господи Боже. Господи Исусе, молиме Те, Татко Небесен, за Твоето присъствие и Твоето помазание тук на това място. Святи Душе, молиме Те да дойдеш, Святи Душе, и да поемеш контрол над всеки един от нас. Моля Те, Святи Душе, да говориш в сърцето на всеки един по Твоят начин, Господи Боже. Тази вечер, Святи Душе, ние Ти казваме, Святи Душе, ела, Святи Душе, и нека падне Твоят огън. Ела, Святи Душе, и нека това да бъде 50-ница, Господи Боже. Молиме Те, Святи Душе, ела, Святи Душе, ела и подготви сърцата ни, за да схвалиме нашият Господ. О, халелуя, Татко Небесен, славата принадлежи само на Тебе, Господи Боже. Славата е само Твоя, Господи Боже. На Тебе принадлежи, Господи Боже. Няма друг Бог като Тебе, Господи Боже. Тебе ще хвалиме и Тебе ще величаваме, защото Ти заслужаваш, Господи Боже. Татко, благодариме Ти, Господи Боже. Благодариме Ти, Господи Боже. За всичко, Татко Небесен, се молиме в мощното име на Исуса и чрез силата на Святия Дух. Халелуя!
Isus. Čakam te da dojde skoro. Tvoja ta nebesna čaka i se moli za Tvojine. Čakam te da dojde skoro. Tvoja ta nebesna čaka i se moli za този ден. Може ли всички да се надигнем на нашия Исус Христос, Спасителя? Beklio seni gelesi.